В рамките на общината има 11 населени места. Ние сме избрали колективния екипен принцип на работа, значимо за абсолютно всички. Не делим хората по населените места и заедно в екип работим за това да получим положителна оценка от свършената работа през мандата. Казвам се Николай Великов, кмет съм на село Малко Враново. Като за първи мандат не е лесно, но благодарение на господин Валентин Атанасов, който винаги съм работил много леко, в Малко Враново се извършват чудеса. Читалището, покрив, дограми, киносалона не можеше да се използва. Сега в момента се ремонтира, нямаше тоалетна, вода, всичко това ще се направи. Направихме основен ремонт на детската градина в село Малко Враново. И мога да се похваля, че имаме най-хубавата детска градина в община Сливополе. Казвам се Светла Цветкова и съм директор на детска градина Пролет със седалище село Малко Враново и филиали село Стамбулово и село Голямо Враново. В градината се обучават 148 деца общо за тъчи населени места. Нямаме необхванати деца и деца, които не посещават детската градина. Тази централна сграда е изцяло иновирана. Направена е много със съдействието на общината. Това, което мисля и виждам за доброто за градината и го споделя с кмета, той застава първо зад мен и аз цяло съм много доволна. Гледаме в една посока по отношение на образованието. Лесно се работи, влиза в нашите стъпки. Желая следващия мандат, живот и здраве, да работим много заедно и да осъществим задачите, които сме начертали за бъдеще. Много сме доволни от господин Валентин Атанасов. Аз лично, селото заставаме зад него. Не искаме друг кмет, искаме господин Валентин Атанасов да управлява втори мандат община Сливополе. Казвам се Георги Атанасов, трети мандат кмет съм, коренях съм, тук живея. Общински дела върват много добре, с кмета се работи в екип, всички села представят своите искания, защото освен ежедневните неща, които правим всеки ден, поддържаме паркови, градини, улици, хигиена, чистота, нали се правят и много обекти. Кметът той е много активен, много амбициозен, той иска навсякъде да случат нещата. Намираме общ език. Това, което се направи през тия 4 години е значително и се надяваме той да бъде преизбран за кмет на общината. Аз смятам, че тук се доказва. Ние не бяхме подготвени за неговите идеи и за неговия темп. Казвам се Пламен Пенков и съм кмет на село Бабово, което е част от община Сливополе. С кмета на община Сливополе от 2015 година работим заедно и смея да твърдя, че той е доста инициативен. Просто ни дава нещо, което аз съм поискал за село Бабово, да не се
случи, за което благодаря и в същото време му пожелавам и за напред да работим заедно и с още по-големи усилия да задоволим нуждите на населението от село Бабово. На предстоящите избори мисля да го подкрепя, защото много лесно се работи с него. Трябва да е в интерес на жителите на село Бабово. Тези туалети. Туалетите се състоят първо отдолу с жените са обличали наречена Лиза. Върху нея кърлянка, а след това са припасвали с пристилка. Отгоре са обличали блузи. Ризата, която са обличали отдолу, тя също е била с нашита. Освен това са ходили забрадени с забрадки. През залятото са носили бели кърпи, а при такива официални случаи и празници са носили такива специални забрадки, винаги са закичали с китки. Обикновено са носили украшения от жълтици. Работя в читалището в село Бабово вече 19 години, от 2000-та година съм тук. На територията на читалището се намира абсолютно всичко. Имаме читалищна библиотека, също така имаме компютърна зала, имаме киносалон, но е зала за мероприятия. Имаме си етнографска сбирка, разположена в читалището. Има желаещи да се занимават с българския фолклор. Имаме сформирана група за изворен фолклор, която събира и популяризира песенното богатство на нашия край. Налагани се да искаме помощ от общината, в лицето на кмета на общината. Но ние срещаме разбиране, но се надяваме да има желанието да се кандидатира за следващ мандат. Мисля, че хората биха го подкрепили, защото те ежедневно виждат проблемите и как ги решаваме. Последните години хората се връщат към фолклора, той няма да умре. Полан Велев се казвам, правител съм и собственик на фирмата Макена 08. Обработваме 35 декара отопляеми оранжери и 20 неотопляеми с 150 декара овощни пододаващи дравчета. Целогодишно са заети работници в порядъка между 50 и 60, като сезонно в кампания стигаме до над 100 човека. Трябва всеки ден да си денонощно тук и да имаш отношение към растенията. С общината много лесно и бързо работим и успяваме да работим. Срещите са ежемесечни. Те споделят тяхни нужди, ние споделяме наши проблеми, мъчим с колкото може един на друг да сме полезни. Казвам се Тифик Байтар. Втори мандат съм кмет на това населено място. Можем да се похвалим, че доста неща се реализират. И това нещо се случи благодарение на много добрата стиковка и координация с работа с общинско ръководство. А в момента се осъществява един воден проект, подмяна на цялостната водопроводна инсталация на село Голям Врано. Това в момента ще го решим. Това е началото на водния проект, да е честито на Голямо Врано. И ние направихме Голямо Врано място, където е по-удобно и много по-приятно за живеене. Push up.
доста работа има отхвърлена през периода. Аз съм човек, който контактува много с всички слоеве от населението. До този момент нашия екип има положителна оценка. Аз ще участвам в надпреварата за кмет на общината. Екипът ни тръгва за победа. Ние ще оставим хората да дадат тяхната оценка по свършеното от нас. Много енергичен кмет, който не може лесно да се намери. Когато работата е в екип, върви по-леко и се решава проблемите за много кратко време. Tayım hatka denişmem, tayım taydır allay. Tayım atka denişmem, tayım taydır allay. Ozum carlı bolsam da, gönlüm baydır allay. Казвам се Емел Мехмед, живея в Сливополе от 40 години. Общински съветник съм втори мандат в община Сливополе. Ръководител съм на група за турски фолклор Сини облаци. Потомка съм на кримски татари. Тази общност се е стремила да се запази обичаи, език, кухня. Синда еткен джигътке, къевъм де мезалай. Синда еткен джигътке, къевъм де мезалай. Бабана барып жалварма, манана да сорма малай. Бабана барып жалварма, анана да сорма малай. Вола волове, да вара до тебе ми.
Казвам се Мария Йорданова и съм секретар на читалище Братство 1906. Тази група е продължение на старите брашлански баби, носиите са автентични. Тази риза е с маниста, лутурки и шивица. На главите са слагали свежи китки и то мушкафо или рози. Това е група за автентични песни. Имат много награди. Това е от миналата година. Фолклорен извор се казва. Детската група спечели в Николово златен медал. Добре дошъл, както винаги в нашето село. Благодаря. Казвам се Димчо Петров, от Бръшлен съм и съм кмет на селото. Успяхме да го завършим. Мисля, че добре сме го направили. Най-важното е, че го оценяват майките и децата. През 2015 година по един проект беше преоборудвана бившата детска градина в село Бръшлен в туристически информационен център. Това, което успяхме да направим през тези години, е, че го довършихме и най-важното, че му вдъхнахме живот. За пенсионерите направихме основен ремонт на пенсионерския клуб в село Бръшлен, който не беше правен от неговото създаване. Направихме основен ремонт на здравната служба и миналата година завършихме ето тази детска площадка. В нашето село няма само пенсионери, имаме и бебита. Направихме основен ремонт на покрива на читалището, което осигури нормална дейност на всички творчески колективи, които се занимават там. Пожелавам си нещата, които сме си ги намислили за следващия мандат, да се случат. Господин Танасов, му пожелавам още повече воля, сила. Той е силен човек. Той има енергия, на която могат да завидят много млади хора. Той ще бъде следващия кмет на община Сливополе. Господин Танасов каза нещо, което сме запомнили всички. След изборите цветът на партията няма значение. Ние сме един екип. Няма нещо, за което да съм отишъл при господин Танасов и да не съм получил подкрепа и помощ. И знам, че казана ли е думата от него, това нещо ще стане. То става. Се работи много приятно и разбира се, още един мандат ще се радваме да бъдем заедно. Ние не спорим, тъй като мислим в една посока, общината да бъде по-добре. Нашето най-голямо богатство са хората и ние сме тук, за да им служим, те за това са ни избрали. Много е приятно, когато видиш как хората се разбират. Общината ни е жива. We'll be right back.